Браснаря. В източната част брасначът те предупреждава. Войната между изтока и запада продължава. Стрит Барбар се задава. С попа на бита, братле, се пеем алелуя. Две пичета искат и парите, трета пара ме за Влеях на сцена, готов да се прочуя. Животен спира да ме плюя, защо и аз не го наплюя. Научени от малки, големите от тайки. На момичетата в квартала правихме запалки. Кварталните ушета, сигнали, буркани, палки. И писна ми да се разправям с тези бокуци жалки. Ял ли си дървото, което ние сме го яли? Виждали сме 2200 пате, много сме видяли. Браснач е единственото нещо, което сме държали. Отвърлени от масата и това сме го живяли. В пустинята е пълно с хора, които търсят Ал Капоне и замайващата дрога. Стрит Барбар не е Корлеоне да мълчи позора, докато аз се качвам, тия слизат надолу с асансьора. По стричка 1, 2, 3 хората ми казват: бро, не остави без пари. Ку-ку-ку-ку. Просто откъде да влизат, това ми беше. Екшен, камера, снимаме. Та писта я правим перфектна още с първия тейк. Както Стрит Барбърс ми правят топ, middle fake, new face, new game. За брада и коса, слизаш на Парадайс, мо улица сребърна 2А. Нали разбра, перфектен от първия текст. Спокомейт не е фейк, нито пък кликбейт. Просто ти кам къде си правим белата брада при Стрит Барбърс на улица сребърна 2А. Живот ли бе да го опиша, салона ела да те пострижа. Навсякъде с мои хора движа. Мене бате няма да ме видиш на афиша. Ченгето просто пуска тази палка, иска да ми пише фиша. Стрит Барбар София 1, 2, 3. Тръгва си с яката прическа. С теб направих точно 500 така днеска. Питаш как се чувствам, много ясно, че е екстра. Какво ще правиш днеска? Ела бабка те наплеска. По главата ти танцувам аз фиеста. Мислите в главата да влезеш в полата и е еска. По сребърна колата ми излита, движа звезда. Готов съм да се боря, нема фокус да изместя. Ела батко те наплеска. Ще го мисля движения на фейда, как да го направя на отворен нож, приставка, схема, давай да чертая. Стрит Барбърс не е име, това е просто път към рая. Тейпър фейд, праскам бате, нема как да го забравя. Аре виж огледало, прическа, визия изцяло. Ао, донеси ми бяло на метал. Колко си имам 100 на цяло, защото момчето май пак е огладняло. Аре чао. Та писта я правим перфектна още с първия тейк. Както Стрит Барбърс ми правят топ, middle fake, new face, new game. За брада и коса, слизаш на Парадайс, мо улица сребърна 2А. Нали разбра, перфектен от първия текст. Спокомейт не е фейк, нито пък кликбейт. Просто ти кам къде си правим белата брада при Стрит Барбърс на улица сребърна 2А.